Здравейте! Днес имаме едно много специално видео по повод, много поводи се събират в един. Няма да е толкова до автомобилно съдържание, техническо съдържание, каквото и друго да било. Ще бъде по-скоро едно голямо благодаря от мен за всички нови и стари абонати, за всички, които избраха да се абонират за канала, да подкрепят канала. Странното е, че събитията се някак си пресякоха и точно сега в навечерието на Нова година ще имаме и много специален момент за канала. Най-накрая, след доста време, вече имаме 1000 абоната, което ще рече, че от тук нататък, поне се надявам, ще се развиваме по съвсем различен начин, с един по-голям стимул. Това, което ще бъде като повод за видеото, е да отпразнуваме 1000 абоната, да отпразнуваме всичко, което до момента се случи или не се случи на канала, и разбира се, новата година да е честита на всички, да сме живи и здрави, и до година си пожелавам да сме все повече, да имаме още повече видеа, поводи за да се виждаме и да отпразнуваме всичко, което искаме да направим, като било то автомобили, било то каквото и да било друго. По чиста случайност това е най-обширната тема на канала, но мисля, че няма да е всичко, с което ще се занимаем в бъдеще. Наистина съм ви много благодарен на всички, които следите канала, за огромната подкрепа и мотивация да продължаваме. Ще си позволя да направя една кратка равносметка за това, какво се случи през миналата година. Може би не само през нея, ами и назад във времето. Знам, че не веднъж съм казвал, че ще направим някакви неща с проектите, някакви мечти и какво трябва да се случи, към какво стремиме. Признавам, напоследък имаше неведнъж или дваш коментари, засягащи това, че всъщност не се случва каквото трябва да се случи. Прекалено много са проектите и това вреди като цяло на съдържанието, вреди на всичко, което трябва да се случи с канала, може би. Това е напълно обосновано, съгласен съм, че е така, но преди да продължа нататък да отговоря за... Преди време ме питаха един-два пъти за ладичката. Тук си ладичката, както и всички останали коли, които съм ви показвал във времето в канала. Нищо не е изчезнало, нищо не се е махнало, но за съжаление не съм и направил много по въпроса, поради много причини, най-вече заради, да знам, моята неспособност да ги развия по правилния начин проектите и нещата, може би. Но ще дам всичко от себе си през новата година, поне малко да се придвижим в правилна посока. Като оставим младичките и всичко останало на страна, какво исках да кажа по отношение на проектите като цяло, че в крайна сметка те ще се движат от тук нататък. До момента, признавам, до момента наистина няма развитие, но имаше и огромен стрес зад кадър, в смисъл, това не знам дали се личи на камера, но аз се притеснявах постоянно поради факта, че казвах, че някакви неща трябва да станат, а пък те не стават, времето напредва, изоставам от всякъде с всичко, за което споменах, че трябва да се случи, то не се случва. Давам си сметка за това нещо и този стрес допълнително пречеше на всичко да тръгне, просто ме парализираше, объркваше ме и така напред. Затова ще се опитам през новата година, макар да няма кой знае какво развитие, да направя всичко с моите темпове, с темповете, с които ще ми бъде комфортно да се развива съдържанието и да тръгнем в правилна посока. И на мен ми се иска от днес за утре да свършим някой проект, образно казано свършим, тъй като няма как да свършат. Нито един от тези проекти не е придобит с цел да бъде свършен, защото знаете, всеки от вас, който е правил или е виждал как се прави, че веднъж започнато подобно начинание няма как да има край, няма как да има завършек. Просто има едно примиряване в даден момент, че сте направили всичко, което сте могли и поне за кратко си мислите, че това е края. От тази гледна точка осъзнах, че може би и аз също се радвам да има така една много сериозна промяна по даден проект, да се разбере защо, на къде се стремим, какво съм направил,
но от друга страна, крайна сметка, крайният резултат не е толкова важен, но по-скоро е важно пътуването и съдържанието, което се генерира и нещата, които ще се направят междувременно. Удовлетворението от завършения продукт, от готовия проект ще дойде някога, надявам се, ще стигнем до такъв момент. Просто при мен има тази малка особеност, че аз някакси си представих готовия проект във формата на всичките проекти, взети заедно в даден момент да бъдат готови в купон, и може би това е голямата картинка, която преследвам. На индивидуално ниво на всяка от трошките малко не съм въодушевен, и също това допринесе малко за погрешния подход, за объркването от моя страна в нещата, които правя, решенията, които вземам и така. Това няма смисъл да го коментирам повече. С тези от вас, които са гледали видеята, знаят, че съм засягал тази тема доста пъти. Ще се радвам да направя така забавни или полезни видеа от процеса, от самото пътуване до изграждането на дадените проекти. Пък, ако можем да се насладим на процеса, добре. За тези от вас, които искат крайния резултат, ще се наложи да почакате малко, защото съм един човек, както споменахте, пък колите са много и това ще си даде отражение. Това са плановете, така ги виждам нещата за бъдеще. Всъщност те не са конкретни планове, просто една идея относно организацията на това как да подходя през новата година към всичко. Всъщност ще ми се наложи да се заема до някъде с малко административни неща, бюрократични неща от гледна точка на това, че достигнахме 1000 абоната. Това е също голямо перо, това е голяма причина, поради която се въздържах от съдържанието, в смисъл по-грандиозното развитие на съдържанието, тъй като все още не мога да монетизирам, и от гледна точка на това се надявах просто малка част от средствата и усилията, които влагам, да могат да се връщат обратно, за да мога да инвестирам отново и отново в частите, в материалите, в самите коли. Ако това нещо се случи през новата година, тъй като показва, че и това не е лесна стъпка, ще имам много по-сериозна мотивация да се развием по-динамично през бъдещите сезони. За сега колите за писта са просто изоставени. Нищо не съм правил по тях. Скоро не знам дали ще правя по тях, защото ще се опитам за някои от колите за пътя да направим някакви неща. Ще се опитам нещо наистина вълнуващо да стане. Може би за голяма част от вас е тайна, всъщност то не е някаква тайна, просто не съм споменал, че този канал, който имаме тук, е всъщност вторият канал, който започнах като проект. Основният ми канал е с една или две годинки по-стар. Той е абсолютно същото съдържание, само че там имам малко повече видеа по темата, дори 2 пъти повече видеа по темата с автомобилите и с моторчета и с някакви такива дребни неща, която е причината да се захвана с това нещо, и много усилия бях вложил там. Този канал изостана. В смисъл, не се развиха нещата по начина, по който трябваше да се развият, не си направих оптимизацията на канала и някакви други неща по правилния начин, не отделям нужното време, нужните средства, в смисъл да развия канала по адекватен начин, и до някъде това обърка и съдържанието на нашия канал, тук на българският канал. Това не е оправдание, просто исках да го споделя, че не е толкова просто, в смисъл не ми е само този канал, за който да мисля. Този канал беше като хоби проект да допълни другия канал, така или иначе се генерира това съдържание. Реших на втората или третата година след създаването на първия канал, че е време да обърна внимание и на българската аудитория, да си направя съдържанието. Винаги е много по-лесно, по-приятно да си го направиш на роден език и с лекота се получават нещата, с друг подход се получават нещата. Идеята ми е такава, че в последните седмици и месеци българският канал взема превес заради по-динамичното развитие, но това е една голяма причина, поради която леко несериозно може да изглежда това как се отнасям към този канал. Също така много голяма част прекарах в заснемането на някакви абсолютно обикновени неща. Ще се постарая
все още имаме много съдържание. В смисъл, движа се с голямо закъснение назад и ще трябва да изкарам това съдържание, което го имам, което е най-обикновена поддръжка на най-обикновени автомобили, които съм помагал на приятели през годината назад, и ще се постарая пък за в бъдеще, може би, да ги намаля този тип съдържание, тези видеа. Надали ще ми става време да се заемам с така интензивно с такива неща и ще се фокусираме повече върху това да развия нашите си проекти за канала. На фона на всичко, което казах, мисля, че е повече от достатъчно. Ако имате някакви коментари, ще се радвам да ги оставите под видеото. Всичко, което дадете като мнение, като съвети, е добре дошло. Малко съм твърдоглав, но обещавам, че ще ми повлияе, но ще бъде добре дошло така или иначе. Остана само да ви пожелая много щастие, много здраве, много успех през новата година. Всички живи и здрави и дано да имаме много поводи да се виждаме. Много ви благодаря, че сте част от канала. Всичко ви пожелавам от мен и до нови срещи. Чао, чао!